хора, в днешното видео ще ви показвам как играя Fortnite. Ето, започвам играта. И хора, днес ще ви показвам и как играя с... И днес, хора, да знаете, че не може повече от един клип да снимам, защото мама не ми разрешава, хора. Шегувах се, разрешаваме, ама няма да качвам много шортове, хора. Къде? Хора! SMG. Хора, вижте как се сменям кирката. Вижте, хора. И хора, както може да видите, аз играя от джойстик. Ако искате, ето, казвам се така. Ако искате да играете с мене, пратете ми покана за приятелство и ще играем заедно. Ние нямаме много скинове, защото играем само от Коледа. И този PlayStation ни е подарък. Естествено. И време да ги пукваме. Ама хора, да знаете, че това ранкет и аз